При очаквано включване на 10-12 отбора в предстоящия благотворителен турнир на малки вратички в Бургас, организиран от общинските съветници на НФСБ в местния парламент, броени часове преди изтичането на крайния срок за записване на участниците, техния брой вече е 14. Организацията на спортната проява, която цели да се съберат средства за закупуването на реаномобил за бебета за университетската многопрофилна болница за активно лечение в Бургас, вече е в напреднала фаза. Почти сме готови с така всички детайли относно този благотворителен турнир. Това, което изключително ме радва, е, че участниците, които искат да се запишат, са повече, отколкото ни очаквахме, което наложи преформатиране на целия турнир. Но, както и предварително съм казал, ние бяхме подготвени, така че всеки един от желаещите ще бъде участник в турнира и никой няма да бъде върнат, за да може да помогне в тази благородна кауза. Общинският съветник Боян Дяков уточнява и как ще се развие самата надпревара за призовите места на турнира. Ще има схема на игра, в която ще бъдат разпределени няколко групи с по няколко отбора, и които ще имат преки сблъсъци, като в последствие победителите ще продължат напред.